Втория фактор – нефта. След като прекратиха руските доставки и се прерязаха едната пъпна връв, в момента израелците и американците режат другата пъпна връв, енергийна на Европа. И я превръщат, буквално я слагат на колене, в буквалния смисъл на думата. Единственият източник на нефт в момента, ако се закучи кризата в Близкия изток и в Персийския залив, единственият източник на ресурси за Европа ще бъде Съединените щати. И за нефт, и за газ. Тоест, те са сложени директно на нефтено-газовата кукичка американска и след като зависят военно от Съединените щати и зависят енергийно от Съединените щати, те се превръщат в пълни пъпети, абсолютни кукли на конци. Боя се, че силите в източна и централна Европа и силите в западна Европа са коренно различни. Съотношението на интересите, ако щеш на ценностите, са съвършено различни. Целеполагането е съвършено различно. Шевовете, за които ние говорим, не само че са възпалили, те са трудно зашиваеми, те през цялото време гангренясват между говоря изтока и запада. Тоест, ние не можем да създадем обща субектност, която да има собствено поведение и собствено целеполагане, стратегическо и тактическо. На второ място, вижте в момента, дори под опит за обща европейска политика, дори смекотворна, забележете какво прави. Парижкият Наполеон се опита под собственото си ядрено на метало да прибере клиентела. Забелязвате ли? Това се нарича създаването на европейски сили. Когато Германия каза, дайте, ние ще участваме, ама нека да бъде на равно основание, той веднага подскочи и каза, не, френският суверенитет въобще не трябва да бъде коментиран върху ядрените сили. В момента, в който реално се опре до засягане на реален интерес, виждаме, че европейските, така наречената общ европейски интерес не струва 5 пари. Това са думи.